Новата истина за мъжете е тази. Той знае какво иска. И ако това не си ти, ще си личи. Чуй, дамите често се чудят, защо е неясен, защо често ме търси, пък после изчезва. Истината е, че един мъж, ако знае, че вие сте правилната за него, той никога няма да се обърква. Той не е зает, той не е неуверен и той не е в процес, дами. Просто не е достатъчно заинтересован. И това не е ваша вина. Това е неговият капацитет за влизане в взаимоотношения. Мъжът, който знае какво иска, не те кара да чакаш, не те остава в съмнения, той действа и ти показва. Той не си играе игрички, не те оставя на чакане, а директно ти показва: хей, ти си моята дама. Ако една жена трябва да се чуди дали на някой мъж е важна, отговорът е ясен. Не сте. Истинската връзка не те изтощава. Тя те успокоява. Най-важното, няма нужда да се бориш, за да бъдеш на първо място, защото той те иска. Ако тази истина ви докосна, не сте сами, дами. Берете себе си. Последвайте ме, абонирайте се за канала и станете част от първата единствена система в България за дълбока женска трансформация. Мастер Яшов.